Другари, беше по-хубаво да се гледаме в очите, да сме заедно, но това е времето, такова е времето, тъй че ще го направим така. Имам едно решение, което ще го прочете другарката Вакова и затова ще го коментирам. Диме, ако обичаш, прочети го. Другари, пристигна в градския съвет едно писмо от другаря Георги Гергов. Ще ви зачита текста. До делегатите на 50-я конгрес на БСП, Пловдив. Уважаеми другари, бих искал да бъда освободен от отговорността да бъда делегиран представител на Националния съвет на БСП от град Пловдив и на мое място да бъде излъчен друг представител на Пловдивската партийна организация. Мотивите ми са следните. Реалната политика, адекватна на критичния за българите момент, е сведена до общ популизъм и вътрешнопартиен реваншизъм. Съдържателната политика е заменена с демагогия на всички нива. Липсата на компетентност и експертност се прикрива с умишлени скандали и преднамерени конфронтации. Конфликтът с президента Радев е последната капка, която прелива чашата на търпението към това поведение на Нинова. Публичното обругаване на политическата фигура, избрана с усилията и гласовете на хиляди социалисти, провокира питането защо Корнелия Нинова мина в отбора на критиците на Радев и запя в хора на опонентите му, като прегна дори официалната медия на партията БСТВ. Истината винаги побеждава, другари, но сама. Само лъжата се нуждае от съучастници. Аз отказвам да съм съучастник на Корнелия Нинова и в Национален съвет, който води партията към изчезване. С уважение, Георги Гергов, председател на градски съвет на БСП Пловдив, 17 декември 2020 година. Другари, виждате ли ма вие всъщност? Не. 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 Как да ме чувате? Аз съм толкова, много съм разбирач. Значи, съжалявам, че такова. Ето, аз виждам Петя сега в момента. Няма кой да ми оправя телефона, тъй че ще минете без да ме гледате. Има такава камера, натисни върху камерата. Топ видео, където пише, го чекне. Една камерка има. Така, сега това ме виждате. Да. Вече ви виждам. Вече да. Здравейте. Здравейте на живо. На камера. Така, вие знаете, че на 2 август аз заявих, че няма да участвам в кампанията по избиране на председател, защото на мен това не ми харесва, не го смятам за правилно и си го изразих ясно и категорично. Сега е време да направя и тази крачка, защото много ми идва всъщност това, което се случва. Ние отиваме към избори или отиваме към ликвидация на партията? Значи, нищо не се промени от как имаме новото ръководство. Националният съвет се заседава. Аз съм член на Националния съвет, не съм получил покана. Те си изключват хора, приемат си различни неща. Аз нямам се подсняти. Нещо пак изчезнахте на камерата. Тъйте, е по-добре да участвам в решенията, защото той не се иска моя глас. Те си взимат гласовете само от тия, които са доверени хора. И аз няма смисъл да участвам в този така турнигер, който не се чува мнението на всеки един от членовете на Националния съвет. Няма смисъл да сипа хиляди причини, които са ме накарали доверие до това нещо. Аз още онази вечер на срещата с така наречената проверка или какво беше там, преглед, нали, на Пловдивската партийна организация, го казах, нали, че ще си взема решение за себе си. Тъй, че предлагам да бъде избран нов член на делегиран от Пловдивската организация. За мен ще бъде добре да остане да работя без да се занимавам с странични неща по изборите, които предстоят деца вика утре на март месец. Що така изчезна? Тук вие ми изчезнахте, не знам. Нямам картина от вас. Вижда се. И мога да говоря много аргументи и много неща. Значи, не съм тръгнал да си отивам от партията. Правя тази крачка назад, за да сваля напрежението,
да не сме в прожекторите, да не остават да работим. И тогава ще блеснат нещата, като сега идва време да нареждаме листите. Може би и това не да им стигне, но ето аз правя крачка назад. Както направих крачката назад, когато избраха Корнелия, аз я поздравих и събрах градския съвет и казах, че до тук разправите. Отиваме да правим избори. Но ясно, че тях не ги интересува какво се случва утре на изборите и че нашите хора са навсякъде обругани и изфърлени. Тя ги интересува, нали, да си подредат тената къщичка и да са на масата. Е, аз неща да съм на масата. И неща да си подреждам една къща, в която ще е подчинение на всички останали зависимости в държавата. Човека, който дигна ръка и каза стоп машина, нали, те го правят на шути на палячо. То обидно е, другари. Ние обикаляхме село по село, къща по къща да агитираме, за да направим всичките райони, общини да гласуват за Румен Радев. И сега в един момент да го сравняваме, няма да споменавам с кого го сравняват. Значи, нито ние сме индианци, нито той е еди кой си. Но то не е само така, подходът не е само към него. Подходът с всеки, който не се съгласява с Корнелия. Аз съм го казал и пак го повтарам. Нейната победа ще бъде нейния крах. Защото тя наистина не се съобрази с това нещо. Отбора и който го има от всички тия старите министри, няма да доведе до нищо добро. Това, което правим ние в Пловдив, е това е пътя. Значи, това е пътя, да зададе път на младите хора и те да работят за партията и за себе си и за благото на хората. Но стига речи, имате думата, Вахрилова, поемите управлението на днескашното заседание, ако може.